Реката от думи. Имаше едно време една река от думи. Тя се вливаше в морето, което пък се състоеше от книжки с приказки. Когато реката си течеше, думите и буквите се блъскаха една в друга из скалите, също както водите на обикновените реки. Сетих се, възкликна веднъж реката. Хайде да напишем приказка. Имаше едно време... Ура! Извикаха останалите думи. Точно така започва всяка приказка. А какво следва после? И реката от думи им разказа следната приказка. Имаше едно време една река от думи. Тя се вливаше в морето, където думите отиваха в книжките с приказки. Не щеш ли, една малка видричка преплува реката и думите се объркаха така, че вместо имаше едно време, те изписаха едно имаше време. Стана голяма каша. Ама че пък остлива видричка си ти, ядосано рече реката от думи на видричката, която се казваше Чарли. Развали ни цялата приказка. Ужасно съжалявам, отвърна Чарли. Може би ако преплувам отново реката, нещата ще се оправят? И тя преплува обратно, а когато излезе на отсрещния бряг, прочете. Време имаше едно. Със сигурност това не е правилният ред, извика тя. Реката обаче се развълнува и скоро думите се подредиха както трябва. Имаше едно време, прочете видричката. Една видричка на име Чарли. Ха, че това съм аз! Моето име е Чарли. Значи тази приказка е за мен? Чарли така се въодушеви, така заподскача, че се подхлъзна и цопна в реката и отново обърка думите. Ах, как се ядоса реката! Видричката побърза да излезе и прочете. Видричка, едно Чарли време имаше. Сетне възкликна. Но сега е по-лошо от преди. А ти какво очакваш, рече реката. Всеки път, когато измислим началото, ти падаш във водата и разбъркваш думите. Сега трябва да започнем отново. Имаше едно време една видричка на име Чарли. Тя живееше край реката от думи. А какво следва после? Всички се замислиха и мислиха, но не можаха да измислят приказка за Чарли. Тогава тя се обади. Аз ще ви помогна. Сетне излезе от водата, засили се и скочи насред реката. После излезе на другия бряг и прочете думите. Този път ги беше разбъркала правилно. Имаше едно време една пакостлива видричка. Веднъж тя срещна едно котенце. Мяу, измялка котето. Обичаш ли сладолед? Не, отвърна Чарли. Мяу, а мляко? Не. Мяу, а риба обичаш ли? Да, обичам, зарадва се Чарли. Мяу, рече котето. Ако дойдеш вкъщи, Леля ще те почерпи с рибен чай, препечени филийки с масло и рибен пасте. Би било чудесно, извика Чарли. Ето, че оглазнях. Да тръгваме, но първо ми кажете какво ще стане с приказката. Тя ще влезе в книжката Небивалици, отвърна реката. Чарли остана много доволна. Чудесно! А сега тръгвам. Довиждане! Довиждане! Извика реката. Думите отново се разместиха и изписаха с много обич за Чарли. После продължиха пътя си към морето от книжки с приказки, като се блъскаха и премятаха.